Днес задачата е да сменим предни накладки на този CLS. Не е много сложно. Качваме го на подемник или на земята на крик. Вдигаме предницата и започваме. Сваляме джантата. Това е 17 камък. Така. Сега вземате една такава отверка, целта е малко по-тъп връх да има, и избиваме ето тези две щивчета. Много полека, да не ви затъпим много. Така, натискаме леко тук и ако не са много заели, трябва да излезе. Тези не излиза, затова взимаме едно малко по-остро шило, но също с лек тъп връх. Целта е да избием още малко напред този щифт. Така. Това е пружинна пластина, която държи накладките натиснати надолу към диска. Вадим и този, той излезе. Така. Преди да продължим с ваденето на самите накладки, отваряме предния капак. Идваме от негова лява страна, махаме ето тази кора. Хайде. Така, това е казанчето за спирачките. Хубаво е да го отворим, за да може, когато връщаме буталата на спирачния апарат, нивото тук ще се вдигне. Когато спирачките се износват, тук започва нивото да спада. Сега, когато сложим новите накладки, трябва да върнем буталата обратно и нивото ще се вдигне. Хубаво е да отворите, за да не се получава някакво налягане. При освобождаване на тези накладки, когато връщаме буталата в двете страни, е хубаво да наглеждаме отгоре. Ако някога през времето сме наливали спирачна течност, било е ниско нивото и сме доляли, сега при връщане обратно на буталата има вероятност отгоре да прелее. Така че, докато връщате тези бутала, наглеждайте горе казанчето, дали се пълни догоре. Взимате една по-голяма плоска отверка. Целта е леко да натиснете между диска и накладката, за да може накладката да освободи. Много внимателно. Внимателно и полека. Хубаво да натискате към накладката, понеже тя е вече за сваляне, за да не надерете диска, а да направите екипируги по самата накладка. Така. Натискаме леко. По този начин с накладката връщаме буталата обратно. Те са две в отсамния край, две в отсамния. Така, когато сме натръпнали максимално, вече можем да свалим накладката. Сега, лявата страна няма сензор за износени накладки. От другата страна има. Секунда. Ето как изглежда сензора, понеже оттатък вече го сменихме. Това е... Виждали се? Това е сензора. Когато накладката намалее, диска тръгва самия сензор и по този начин на таблото светва лампа и познаваме, че е намаляла. В случая имаме все още накладки, феродото го има, но този реп е станал малко по-голям и той е закачил самия сензор. Диска по принцип е хубаво да се смени, някои пристъргват този реп и го доизносват до край.
Ако не натискате много спирачки, особено на копки, диска може да изкара още. В противен случай много хора го сменят. В случая това е причината, този ръб е закачил сензора. Лесно се сменя, просто се натиква. Ето какво представлява. Новия, когато сложите накладката от татъчната страна и отвътре, слагате така сензора и го закачате. Тук има една букса, която тази влиза в другата. Така. Продължаваме с свалянето на отсрамната накладка. Много внимателно натискаме. Така. Аз започна да натискам от самата страна. Също започва да излиза. Така. Хубаво да сложим новата, която вече няма да можем да я сложим, разбира се. Трябва да върнем отново тези. Така. Слагаме новата, която би трябвало да влезе така, за да може да придържа тези две бутала, докато свиваме тези да не излизат. И много. Изисква малко време. Правим много внимателно. С леки усилия, за да може да изчакваме буталата да се върнат. Докато не усетим, че вече не се връща така. Тогава сваляме и тази. И слагаме полека новата. Така, двете са влезли идеално. Започваме наобратно. Вземаме единия щифт. Имайте предвид, че накладката може да влезе по-навътре, отколкото трябва. Пъхнете я леко и след това тези щифтове ви показват къде точно трябва да е накладката. Така, ето тази е леко влязла, затова леко ще я дръпнем навън. Така. Натискаме полека, тази влезе. Така, пружината трябва да е в средата и да натиска ето така двете накладки. Влиза много плътно между двата апарата, между двете части на апарата. Така, тук трябва да натиснем горния край на тази пластина, да вкараме щифта. Така, използвате едно малко чукче и набиваме обратно щифтовете до край. Докато заравни, съвсем леко се подават. Това е, слагате на ново джантата, затягате на килограми и апаратите са готови.